Здравейте! През нощта на много места ще продължи да се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и главно в Централна България и крайните югоизточни райони ще има краткотрайни валежи от дъжд с грамотевици. Утре превалявания ще има в повечето райони на страната. Ще са по-концентрирани в централните и източните части. Максималните температури ще са между 25 и 30 градуса. В Русе около максималните 29. Във Велико Търново ще е по-хладно около 26 градуса. В четвъртък преваляванията ще намалеят. Ще бъде предимно слънчево. Температурите ще се повишат и максималните градуси на много места ще надхвърлят 30. И в петък ще се запази слънчево и горещо. Превалявания са малко вероятни. Такава е прогнозата за времето. Лека и спокойна вечер, уважаеми зрители!